На всички, които ме гледате. Аз съм BG Rockstar. И днес играем в Survival with BG Rockstar. Та-та-та-та. И така. Днес ние ще майнваме. Може да майнваме, да експлорваме или да седим тук и да си говорим. Аз предпочитам да майнваме, така че така. Ето този. Между другото, тук имаш само един чест. Момент да се оправя. Като се оправя, ще се върнем. Така, върнахме се. Ето в този спаунър е отвратителен, защото имаш само един чест. Ето го честа, не съм го отварял, много искам да го отворя. И... Окей, семена от диня, семена от пъмпкин, ротен флеш, такова и Iron Horse Armor. Това е добре. Това е много добре. Даже знаете ли какво можем да направим? Тънга. Това ми трябва. Това ми трябва. Ето това го правим така. Това го правим така. И това го правим така. И правим едно red bed. One red bed. И за да не вземам повече място, е така ще го оставя. Е така. You can sleep at night. Ще реши какво да правя. Спаунър може да го чупа за XP, ама... Не ми са такова. Мисля, че чудовищата са пуснати. Ами... Да се разполагаме. Чест. One chest. Това тук. Не. Това тук. Това къде? Това тук. Сидове. Тия сидове са тук. То камък тук. Дърто тук. Санд тук. Тук. Това къде? Това тук. Тая пръчка. Тая пръчка тук. То. Това пък няма къде да го сложа. Ето тук ще го сложа. Ето тук. Редстоун. Къде ще си слагам рудите? Некъде и тук. То кока от тук. Готов съм. Не съм готов. Така. Днес ще се живее. Или пък не, защото нямам кол.
Дали днеска ще се живее? Така, върнахме се. Бях забрал да направя едно нещо. Така, виждаме зомби. Зомби. Мисля, че трябва да спим. Само малко мисля, че трябва да спим. Ти откъде? Ти Торнс ли имаш? Той има Торнс едно. Да, и нищо не ми пусна. Пак. Ами, торчове. Аз ще живея на рутен флеш. Аз ще живея на рутен флеш. Така. Отивам на повърхността да потърся храна. И разни такива. О, така. Знаете ли ко? Слизам долу в пещерата. Падам. Не виждам! Аз тук да не съм ви. Илюминати. Тия зомбита тук са илюминатите. А тук да не ми се удължава ефекта, като го ям това. Чай сега 22. Не се удължава. Не. Не, аз съм ретард. Аз съм ретард. Аз съм скапан ретард. Ами... Трябва ми камък. Още едно. А така. Трябва да си направя едно нещо. Никой не знае какво ще си направя, защото аз съм про. И до тук с моето про. Шлинк. Шлинк. Не! Да ти е, майка, персонално. Така. Извинете, но аз умирам от бебе зомби. Което... Мри. Как ма удря най-нахално? Как ма удря най-нахално? Как ма удря най-нахално? Мри. Знаете ли какво? Мразя зомбита. Ще си почна мината тука. Да ви я яд.
Аз искам си оправя работите, те гумнари такива. Аз трябва къде да сложа и тук ще сложа. Още, че нямам кофа вода. Ще излезна. Каквото стане, стане. Само да няма докопат някои крипърите. Зомбита, вече не сте толкова силни. Мрете в кофа. Да мрете в кофа. Да мрете в кофа, бе. Ей. Ако ще да играе, да играе. Аз си го инвайтна. Аз си го инвайтнал, па ако ще да влезне, да влезне. Така да съм си изключил мултиплеера, ама. Да го тролна малко. Ами... Извинете, че не можах да направя това, което искахте. По-скоро това, което аз исках. Но... Това е. След 3 минути трябва да свършвам клипа. С това ще направя първата копка. По-скоро първата клопка. Или клопка. И малко ще таковам зад кадър. Благодаря, че гледахте този клип. Ако ви е харесал, лайкнете го. И за да ви се реванширам, точно сега ще направя още един клип, в който ще майнвам. Ще можете да си гледате клипа спокойно, без някакви тъпчовци да ме убиват. Това ще е за клипа. Аз бях BG Rockstar. Ако ви е харесал, ударете един лайк. Трушете лайк бутона. И ще се видим в следващия клип. Чао!